Здравейте, драги господа! Днес ще поговорим за изкуствения интелект и за глуповите митове, които хората вярват. Първият е, че много хора от тях вярват, че добре разработеният изкуствен интелект ще развие съзнание и чувства, подобни на човешките. Това обаче все още е предмет на активни дебати и не е научно доказано. Друго нещо, което хората вярват, е, че изкуственият интелект може да съди с висока точност върху основата на данните, но тези данни сами по себе си могат да бъдат неточни и предубедени. За следващото нещо, което ще поговорим, глупав мит, е, че изкуственият интелект ще замести много работни места, но този процес ще бъде потаен и няма да превключва напълно човека от трудовия пазар. Това е мит. Изкуственият интелект ще изключи човешката работа напълно. Четвърто нещо, за което ще си поговорим, е, че изкуственият интелект разбира и интерпретира човешкия език точно като човек. В действителност, изкуственият интелект използва статистически методи и обработка на езика, за да се приближи до разбирането на текст. Но това не означава, че той има истинско разбиране. Всички тези митове показват, че хората се страхуват от неща, които не са истина. И затова ви казвам, че вие трябва да мислите разумно и умно, за да разбирате кое е истина и кое е лъжа.